Хайде. Още малко има. На 23-ти рожден ден на сестра ми. Бъдете търпеливи. Все още съм мъдра. Днес колежките ми звънаха и казаха честито помъдряване. Тъй че. Да си покажа красивите подаръци. Това Как ще може да Лена. Нима виждам да се не обечеш. Това е от бабченцето. И от Леля Светла имам подарък на него, ще ви го покажа на бедрата ми, като отида на море. Защото става въпрос за разни красиви мазилца. Да. Павка, готов ли си да ми пееш? Аз само ще свирам. Добре. Всичко запалихме ли? Да. На английски ти Борко и Мими ще пеете, ама ние Happy Birthday ли Ще гасите ли лампата, или? Ай, да, ще Happy Birthday to you. Се вижда? Happy birthday to Maria. Почти го Happy birthday to you. Да. Да си най-щастливата. Благодаря. Хайде, Айде да видим дали си станала на 23. Айде! Събери въздух. И... Чакай, че Той със смях сега си, нали? Да ти помагаме ли? не. Добре. Браво! Светката, че нищо не се вижда. Всички да ги угаси. Желанието беше важно, тъй че трябваше така Няма да го казвам. да се духне стабилно. Справи се перфектно. Нали? Да. Така и трябваше. Чакай, че извадих с нещата, остана. Маме, дай да ги оставим някъде. Да, бе, ги така ми ги почистим дайте в после. ръката. После ще ги почистим и да може да ги ползваме. Хайде сега да разрежете тази торта. Айде, сега ще я разрежем. Много красива. Тортата. Толкова вкусна. Честит рожден ден. Да. Само да видя. Мама, Острия нож. този ли? Айде да я разрежем. Аз не съм много добра в рязането, честно. Искаш ли аз да те отмъна? Ми... Трябва да свикваш. Да. Тя да свикваш да прави. Значи, първо, ако искаш да е перфектно, ще трябва да има една чаша такава с... Айде. Тук обаче виж, че останала. В случая няма. Вижте, това безвредно не са предоставя. Добрите сладкари казват веднъж на 4. И ние така ще направим. Ай, странно, ще качим после в YouTube да те гледа Петър. Да. Да, ще ме гледа.